Какви бяха предизвикателствата и може би какви са сега в правенето на бизнес, по-конкретно в България? Бих казал човешкия ресурс и разбира се непредсказуемата и непредвидима инфлация, промяна на цените. Ти идваш от Великобритания. Да, точно така. Опитът там беше доста добър. 11 години и малко прекарах там, като, нали, както всеки един имигрант, започваш от най-ниското стъпало. Как избраш счетоводството? Общо взето на проба грешка. Аз работих с други счетоводители, нали, преди да попадна на тебе. И там имаше доста проблеми. Времето за мен е пари, времето за мен е ресурс. Аз предпочитам да го инвестирам в бизнеса си, в това, което се занимавам или дори в семейство, отколкото да ходя да търся документи, да звъня телефони и да търся по институции. И това е, което търся в счетоводство. Така попаднах и на теб и съм много доволен от факта. Благодаря за което. Добре, следващия ми въпрос е какво би посъветвал да търсят в счетоводителя? Компетентност, разбира се. Компетентността може да се оцени веднага на един кратък разговор. От половин час задаваш си въпросите и казусите, и трудностите, и неяснотиите, които имаш до този момент. Колко адекватно ще ти се отговори. Здравей, Юли! Здрасти, Изо! Радвам се, че можем да се видим, че можеш да споделиш твоя опит с хората, може да дадеш напътствия за тези, които стартират бизнес, да им дадеш полезна информация. Първо да те питам, с какво се занимаваш? Ти какъв е твой бизнес? Здравей първо, благодаря ти за поканата. Радвам се, че мога да бъда полезен или ако мога да бъда полезен в случая. Собственик съм на кафе-бар, който е в централната част на Варна. Също инвестираме в други малко по-странични от този бранд, нали, бизнеси. Опитваме се да се разраснем с, нали, бавни темпове, но все пак да е нещо стабилно. Ниско рисково също и така, но основно се занимавам с това кафене в момента, в което се намираме. Добре. Какви бяха предизвикателствата и може би какви са сега в правенето на бизнес, по-конкретно в България? Предизвикателствата сега основно бих казал, човешкия ресурс и разбира се непредсказуемата и непредвидима инфлация, промяна на цените и факта, че не можеш да прецениш и не можеш да планираш много дълго напред, което означава, че трябва да се преизчислява всичко, трябва да се следи много, много изкъсо и нали, всеки един детайл, ако преди беше, примерно да кажем, това нещо се прави на 6 месече или на година, да преостойностяваш по определен продукт. Сега се прави всеки месец, защото дори цените варират по 2-3 пъти на месец за определени продукти. Тоест, нали, самата калкулация. И другия основен проблем, който е проблем от доста време, е човешкия ресурс, който не означава само служители, той означава също и партньори, с които работиш. Клиентска база, която се сменя заради цените. Вече определени групи от хора не могат толкова често да си позволят, нали, да използват продукта, който аз предлагам. И другото, което е пък групата от хора, които могат да си го позволят малко по-рядко, което, нали, там балансът е доста по-труден, отколкото беше преди. Заради това основно. Да, аз като потребител мога да кажа, че продукта, който предлагаш, наистина е качествен. Ти идваш от Великобритания. Да, точно така. Там си бил в заведение, си работил за ресторант. Ресторант, да. Опитът там беше доста добър. 11 години и малко прекарах там, като, нали, както всеки един имигрант, започваш от най-ниското стъпало и постепенно се издигаш. Качествата, които трябват, нали, там, така и тук са горе-долу едни и същи. Трябва ти постоянство в нещото, с което се занимаваш, независимо в каква насока е. И те трябва също амбиция и хъс, ако мога така да го нарека, за това да се издигнеш. Но с самото издигане идват и повече отговорности, които ти също трябва да си готов да поемеш. Ако не си готов да поемеш отговорностите, няма как да бъдеш оценен. Също няма да бъдеш оценен
от много хора, което не би трябвало да ти е спирачка, но ще бъдеш оценен от правилните хора евентуално. Да, супер. Ами, тъй като аз искам да засегна темата за счетоводството и искам да дам на хората, които гледат директно от човек, който е с активен бизнес, който се е сблъскал с проблемите на данъчното ни законодателство. Въпросът ми е първия въпрос, който ще е от няколко въпроса, свързани с счетоводната част на твоя бизнес, е как избраш счетоводството? Ами, общо взето на проба грешка. Аз работих с други счетоводители, нали, преди да попадна на тебе. И там имаше доста проблеми. Особено като разработваш нещо, защото ти, когато започнеш какъвто и да е бизнес, ти го разработваш не само в началото, ти го разработваш през целия период от време, който, нали, в който го управляваш този бизнес. Е много важна информацията, е много важна обратната връзка. Както споменах, човешкият ресурс е много трудно нещо в момента в България, което не е само персонал, но и партньори. Счетоводителят е такъв партньор, който нали, обратната връзка, пак казвам, е много важна, защото когато имам нужда от някаква статистика или някакъв документ или нещо, което да сравня, или въпрос, който не ми е ясен, въпреки че аз съм доста запознат, нали, с финансовата част на бизнеса си, винаги има неща, които не са ми ясни точно. Затова предпочитам да се обърна към някой, който ще ми дигне телефона веднага и ще ми даде отговор веднага, ще ми изпрати документи в рамките на деня, от които имам нужда, както и всеки един въпрос, който имам нужда от разяснение, ще ми бъде разяснение. Това ще се случи, ако не е веднага, то в рамките на деня. Или ако е неработен ден, разбира се, в понеделник, това всички го разбираме. Но това е нещо, което ми липсваше с предните счетоводители. Защо е важно и защо с тебе вече 4-та година, мисля. Важно е счетоводителят да бъде добър и да бъде много добре запознат индивидуално с теб и с твоя бизнес, защото предните не бяха по този начин. Те бяха доста големи фирми, които имат доста клиенти. Тоест, първото, което те не изникваш ти в главата им, изниква някакъв въпрос, идващ от някъде си, нали, на който не ми се дава отговор. Документите ми се бавят, което означава, че може да има глоби. Тоест, лош счетоводител може да те вкара в разход, добър счетоводител може да ти спести пари. Нали, трябва да знаят хората, които гледат това видео, че е точно така. Тоест, едно от най-важните неща, финансови неща е счетоводството. Ако то върви добре, ти като бизнес даваш правилната информация, навременната информация, те обработват тази информация, дават ти съвети как можеш да се спестиш, нали, или поне да не те вкарват в разход. Също беше и с ДДС-то. Ти знаеш, че аз като дойдох при тебе, закъснявах с сроковете, имахме много малък прозорец от време, в който трябваше да се регистрирам по ДДС. Ако не се регистрираш по ДДС, ти знаеш какви са глобите. Това нещо при теб се случи много бързо, докато на останалите им отнемаше много време. И основният ми проблем беше да взема документите, което би трябвало да е нещо много лесно. Ти комуникира с бившето счетоводство, аз комуникирах с тях, трябваше физически да ходя 2 пъти до офиса, бяха забравили документи, връщах се, при тебе това нещо го няма. Дори и тогава си говорихме, че в момента, в който регистрацията измини 1 месец от работата ни заедно, оттам нататък вече няма да имаме нужда дори да се чуваме кой знае колко често. То така и стана. Ние в момента се чуваме общо взето 1 път в месеца, когато, нали, приключване на месеца, разбираемо. Но това е голямо облегчение от към време. Времето за мен е пари, времето за мен е ресурс. Аз предпочитам да го инвестирам в бизнеса си, в това, което се занимавам, или дори в семейство, отколкото да ходя да търся документи, да звъня телефони и да търся по институции. И това е, което търся в счетоводство. Така попаднах и на теб и съм много доволен от факта. Благодаря за което. Добре, тогава идва следващия въпрос. Мислиш ли, че счетоводството може да помогне или навреди на развитие на една фирма? И помага ли на твоята, или в твоя опит като бизнесмен, как оценяваш важността на тази част на счетоводството като част от бизнеса ти и от твоя успех? Значи, счетоводството е неизменна част от бизнеса.
Другото, което е законодателната система, знаеш, че не позволява сам да си водиш счетоводството, трябва да ти фирма. Да. Или човек, който То би било води. Трудно, честно казвам, да се То запознат. би било и трудно, значи това си е цяло образование, вие си завършвате такова образование, работите го, блъсквате се с всякакъв вид казуси, които аз дори да прочита книгите, като не съм се сблъскал с казусите, няма как да взема тези правилни решения и да знам пътя, по който трябва да промина. Така че, но това също е невъзможно заради законодателството, дори някой да реши сам да се води счетоводството. Следователно това е на 100% необходимо. А колко е важно, пак се повтарям от предното си изречение, един добър счетоводител може да ти спести много пари, зависи бизнесът ти колко е голям, но може да спести много пари на тая фирма и много време и много главоболия, докато един лош счетоводител, който примерно забравя, не пуска документите на време, които трябва да се пуснат към институциите, не следи цифрите, които дори той може да вкара в голям разход. Дори в пък по-предния въпрос, който беше с динамиката на смяна на цените и на всичко. Ако един счетоводител не те държи месец за месец или периодично как се движи бизнесът ти, ти може този месец да работиш на печалба, на която си заложил да работиш, но следващия месец без да усетиш, ако сам не си проверяваш също цифрите, може да работиш вече на себестойност. Последващия може да работиш на загуба. Тоест, счетоводител, ако не ги следи тези неща, излизаш на загуба и след това се чуди защо бизнесът ти затъва и фалираш. Това пак е, не бих казал отговорност, но добър счетоводител би го правил, както ти го правиш за мене. Благодаря за което. Добре, следващия ми въпрос е какво би посъветвал да търсят в счетоводителя тези, които сега започват бизнес или искат да сменят своето счетоводство поради една или друга причина? Ти спомена някои от причините, които могат да възникнат. Да, основно, то е много зависещо от ситуацията и от бизнеса, но основните неща са компетентност, разбира се. Компетентността може да се оцени веднага на един кратък разговор. От половин час задаваш си въпросите и казусите, и трудностите, и неяснотиите, които имаш до този момент, колко адекватно ще ти се отговори. Това е първият фактор. Вторият е също колко бързо би реагирал на исканията ти. Тоест, трябва ми... На казусите? Да, тоест на въпросите, как ще ти отговори на въпросите и колко бързо ще ти отговори на въпросите и след това колко бързо би ти изпратил документи или информацията, от която имаш нужда. Добре. Тогава неизменно идва и въпроса какво ти харесва в работата с нас, защото, както спомена, вече 4 години работим заедно. С няколко думи, разбира се. По-лесно ще ми бъде да ти отговоря какво не ми харесва, което е нищо. Тоест всичко, което е свързано с твоята работа, ме удовлетворява. Бързината на работа, адекватността на отговорите, решаването на казусите, факта, че когато нещо трябва да се свърши с някаква институция, примерно като връщане на ДДС или каквото и да е свързано с институция, което не мога да свърша сам и нямам и намерение да свърша, защото това е голяма бумащина. Единственото, което се изисква от твоя страна към мен е да ти дам необходимите документи и необходимата информация. Събирам тази информация за 15 минути, половин час, изпращам ти информацията и следващото ни чуване е от твоя страна, когато работата вече е свършена. Аз няма нужда да звъня втори, трети път, да ти задавам въпроси, да ти давам, да питам на къде са нещата. Имам ти пълно доверие, ти си се доказал в годините, че аз нямам нужда да те проверявам, нямам нужда да изпитвам някакво недоверие или съмнение. Това, когато е свършено, аз го отписвам от задачите си и просто очаквам в най-скоро време реакция от твоя страна или обаждане, че нещата са свършени и както винаги всичко е било наред до този момент. Супер, много благодаря за гласуваното доверие и за това, че към момента го оправдаваме по някакъв начин. Разбира се, с много усилия. Работим с всеки един като с партньор, като че сме част от, например, от твоя бизнес. И когато ти успяваш, ние успяваме. Когато има проблем, още повече ако по някаква причина той идва от нас, това е абсолютна
абсолютно недопустимо за нашата фирма. Не е имало Така проблем, че, който е да. от ваша страна. И не трябва да има. Вярвам, че добрите партньори се грижат за добрата обща работа. Абсолютно така е. И последният въпрос, който ще ти задам е, би ли ни препоръчал на някой? Разбира се, че бих ви препоръчал и го правя в всеки един момент, в който някой ме попита, защото има доста хора, колкото и очудващо да е може би за теб или не, защото ти си бранша, но има доста хора, които са недоволни от тяхните счетоводители, счетоводство или начина, по който протича самото забавене, пак казвам, неадекватни отговори или пък ще ти се обадя, а не се обаждат. Един от хората, които съм препоръчал е Белян, собственик на Building Solution. Другият човек, който съм ти пратил лично е Стефан Астемар, който с еврофондове се занимава момчето. Наталия, която е адвокатската кантора. Не се сещам за някой друг, с който работиш. Но със сигурност, ако се позамисля, ще излязат още някои имена, които съм те препоръчал. И не знам дали са предприели следващата стъпка, нали? Но най-вероятно ще го направят, дори да не са в момента. За което изключително много благодаря. От мое име и от името на екипа, благодаря за отделеното време, което, както разбрахме и сме сигурни и знаем, че е ценно за всеки един бизнесмен, тъй като времето се преобразува в действия, които носят приходи, които разрастват бизнеса. Точно така е. Беше ми много приятно. Благодаря ти. И продължаваме съответно здрава работа напред. Разбира се. Супер.